Ножете ноги. Смени я с друга. Духа е от другата страна. Тъй, служи някоя друга сега. Добре, даже. Тлак. Браво! А що не снима? Снимам те. Капак! Още една. Ей. То е тук. Капак. Стой както си седнал тъй. Давай. Айде следващата. Пробвай се следващата. По-добре друго кажеш. Малка си така науча. Катих при телехите ми. Аз съм много взял. Пак. Удам. Ай, убих се. Виж как ми